Уважаеми госпожи и господа, уважаеми гости, партньори и приятели, благодаря ви, че сме тук днес заедно на едно от първите информационни събития, които са част от националната информационна кампания за въвеждането на еврото в България, в цялата страна. Целта на срещите е водещите институции в процеса, а именно Министерството на финансите, Българската народна банка, Министерството на икономиката и индустрията, Комисията за защита на потребителите, Националната агенция за приходите, Комисията за финансов надзор и представителите на неправителствения сектор в лицето на Икономическия и социален съвет да предоставим ясна, подробна и достоверна информация относно основните етапи и срокове от процеса по въвеждане на еврото. Коректната информация може да даде на всички увереност и спокойствие, за да имаме плавен преход към новата валута. Ръководители и експерти на институциите ще бъдат на разположение за дискусия и въпроси от ваша страна. Считам днес тук за изключително важно, че в тази информационна среща участват и много представители на общините от Разградска област, защото именно в местната власт ще бъдат първите въпроси, които нашите съграждани ще имат при този преход към въвеждането на еврото. И ние, общинските и регионалните държавни структури, трябва да сме най-добре подготвени и да имаме ясно начертан план, за да може да отговорим на въпросите на нашите съграждани. Присъствието днес тук на представители на Централната изпълнителна власт и на общинските власти е знак, че преминаването към единната европейска валута е наша споделена цел и че имаме общо разбиране за важността на тази тема. Това е най-ефективният начин нашите съграждани да получат отговорите на своите въпроси. Днес България стои на прага на една историческа промяна. След години на упорит труд, ясна визия и последователни усилия на редица правителства, ние постигнахме тази стратегическа цел. От 1 януари страната ни да бъде част от еврозоната. Това не е просто техническа стъпка или просто смяна на паричната единица. Това е стратегически избор, който ни приближава до сърцето на Европа. С тези думи обявявам официалното откриване на информационното събитие в Разград, част от националната информационна кампания на Република България за въвеждането на еврото. Позволете ми да ви представя официалните гости. Господин Силви Кирилов, министър на здравеопазването на Република България. Господин Валентин Мундров, министър на електронното управление на Република България. Заместник областният управител Назив Зилкяр. Госпожа Галина Георгиева, председател на Общински съвет Разград. И представители на общините, кметове, кметски наместници от всички общини в Разградска област. Позволете ми да дам думата на господин Силви Кирилов, който да отправи своето приветствие. Уважаеми господин Мундров, уважаеми господин Добрев, уважаеми дами и господа! Радвам се да взема участие в едно от събитията, които са част от разяснителната кампания за присъединяване на България към еврозоната. Въвеждането на единна европейска валута е кулминацията на един дълъг път, изпълнен с много усилия, предизвикателства и промени. Несъмнено, това е историческа стъпка в развитието на страната ни. Нова посока, която ще донесе стабилност, просперитет и утвърждаване на националния ни авторитет и самочувствие. Еврото не само ни включва в общността на едни от най-проспериращите икономики. То сбъдва дългогодишната мечта на хиляди българи за сигурен и достоен живот, какъвто споделят над 400 милиона граждани на Стария континент. Приемането на официалната парична единица на Европейския съюз у нас е знак за подкрепата и доверието на държавите членки към нашата страна. Това е огромен успех
и признание за хилядолетния ни народ, но и отговорност към общите принципи и цели на Съюза. Уверявам ви, че спазвайки именно тези принципи, Министерството на здравеопазването продължава да работи много активно и при пълна прозрачност в изпълнение на националните приоритети по присъединяването в еврозоната. С екипа ми се стремим да осигурим всички условия здравната система да премине плавно към този процес. В интерес както на ангажираните специалисти, така и на гражданите и в съответствие с законовите разпоредби, прилагаме всички мерки за защита на потребителите, за информираност, достъпност и ефективност. В тази връзка бе разработено и специалното мобилно приложение Medicine Price, което дава възможност да се види пределната цена както в лево, така и в евро, над която дадено лекарство не може да бъде продавано в аптеките. Гражданите могат да бъдат напълно спокойни, че предстоящите промени по никакъв начин няма да доведат до спекулации. Така, например, по отношение на цените на лекарствените продукти, гарантираме строга регулация и стриктен контрол за предотвратяване на незаконни практики, водещи до необосновано поскъпване. Разработили сме механизми за предвидимост и стабилност на разходите за лекарствени продукти. Мога категорично да заявя, че благодарение на положените усилия, страната ни е напълно подготвена за въвеждане на еврото в здравния сектор. Това е постижение, което ни прави горди и пълноправни членове на голямото европейско семейство. Благодаря за вниманието. Сега давам думата на господин Валентин Мундров, министър на електронното управление, за приветствие. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, за мен е чест да приветствам на днешното събитие в Разград, посветено на една историческа стъпка за нашата държава. Присъединяването на България в еврозоната и въвеждането на еврото от 1 януари 2026 година. Искам да подчертая, че това е стратегически избор, който засяга нашето бъдеще, стабилността на икономиката и доверието в държавните институции. Като говорим за присъединяването на България в еврозоната, ние не говорим единствено и само за валута. Говорим за система от стандарти, технологии и интеграции, които ще ускорят дигиталната трансформация на България. Приемането на еврото ще улесни електронното управление и дигиталната трансформация, като унифицира финансовите транзакции и премахне необходимостта от конвертиране на валути при трансгранични плащания. Ще подобри ефективността на административните услуги, осигурявайки по-голяма прозрачност и оперативна съвместимост между българските и европейските институции. По този начин ще се осигури по-голяма сигурност на бизнеса при планиране на инвестициите. Това означава по-ниски лихви, по-лесен достъп до капитал и повече доверие от страна на международните ни партньори. Членството в еврозоната ще засили доверието на България като сигурна дестинация за инвестиции. Ще бъдем още по-тясно свързани с европейското икономическо и финансово пространство. Това е сигнал, че България е предвидим и отговорен партньор. За нас в сферата на електронното управление приемането на еврото всъщност ни дава огромна възможност. То ще ускори внедряването на единни европейски цифрови решения, ще улесни електронните плащания, ще повиши сигурността и ще даде нови условия за развитие на инвестиции в България. Въвеждането на еврото в България ще доведе и до по-ефективна администрация, по-малко бюрократщина и повече европейски електронни услуги, достъпни за всички граждани.
В Министерството на електронното управление гледаме на този процес като на възможност България да стане още по-отворена, модерна и конкурентно способна. Министерството има ключова задача да осъществи координацията и контрола по отношение на готовността на информационните системи в държавната и местната власт. С тази цел Министерството поддържа публична електронна платформа с актуални данни, чрез която всички могат да следят напредъка на отделните администрации. Това е нашия инструмент за прозрачност, проследимост и навременно осигуряване на експертна подкрепа. Напредъка на администрациите към този момент е 97,72%. От общо 2136 информационни системи, 2072 са напълно адаптирани за работа с еврото, а в област Разград това са 100%. В непрекъсната комуникация сме и помагаме администрациите в процеса на адаптиране на системите за работа с еврото. От 1 октомври, разбира се, започваме детайлни проверки за изпълнението на законовите изисквания, свързани с подготовка на информационните системи за работа с еврото. Целта е до 1 януари 2026 година всички информационни системи и електронни услуги да бъдат напълно готови, за да гарантират плавен, предвидим, безпроблемен преход за гражданите, бизнеса и за администрацията. За хората промяната ще се усети чрез по-удобни електронни услуги, разбира се, данъците, таксите, социалните плащания, всичко ще може да се извършва в евро с цел с по-висока степен на автоматизация и интеграция между институциите. Уважаеми дами и господа, в заключение искам да кажа, че приемането на еврото не е просто икономическа стъпка. То е технологична реформа, която ще ускори цифровото развитие за България. Това ще ни даде една огромна възможност за моделиране на информационните системи, да гарантираме повече сигурност, повече прозрачност и по-добри услуги за гражданите. Нека използваме този исторически момент, за да се изгради една по-ефективна, дигитална и европейска България. Благодаря ви. Позволете ми още веднъж да благодаря на министър Кирилов и на министър Мундров за това, че в този важен за нас ден те са с нас. Заедно вървим ръка за ръка в дейностите по въвеждането на еврото, което показва дълбоката ангажираност на централната изпълнителна власт за това да достигне до всяко едно населено място в България. Благодаря ви. А сега предлагам да преминем към практическата част и да поканя тук на сцената господин Велин Пеев от Министерство на финансите, господин Емил Алексиев от Министерството на икономиката, на финансите за неговата презентация. Добър ден, уважаеми госпожи и господа. Казвам се Велин Пеев и повече от 10 години с екипа ми в Министерството на финансите работихме по подготовката за присъединяване към еврозоната. Днес ще ви представя някои практически аспекти от този процес, който касаят гражданите, бизнеса, общините. Базовите неща, както знаете, от 1 януари
еврото ще стане официална парична единица. При официалния курс, който познавате вече повече от 25 години, 1 евро е равно на 1,95583 лева. При превалутирането му следва да се използва пълния курс, като закръгляването става до втория знак след десетичната запетая по правилото за закръгляване. Ако третия знак е 5 и по-голям, се закръглява нагоре, ако е по-малък, се закръглява надолу. В правилата за въвеждането на еврото, разписани в закона за въвеждането на еврото в Република България, сме въвели един принцип на автоматичност, което означава, че въвеждането на новата валута не е основание да се изменят договори, не променя нищо в тях, дори в тях да са записани стойности в лева, те се превалутират по официалния курс. И всяко едно твърдение, откъдето да било, което може да чуете, че въвеждането на еврото изисква изменение на договор, трябва да бъдете внимателни, обръщате внимание, закона не го изисква. Един важен период от процеса е периода на двойното обозначение на цените. Това е една много важна мярка за подготовка на потребителите, на гражданите, да свикнат с новата валута, да следят движението на цените, да бъдат сигурни в този процес. Това означава, разбира се, вие вече го виждате, обозначено в лева и в евро. От 8 август е валидно и ще продължи до 8 август до година. Освен на етикетите, двойно обозначение трябва да има и на касовите бележки, на фискалните документи. От 1 януари започва един много централен процес в преходния период. Това е така наречения период на двойно обращение, в който освен официалната вече парична единица евро, ще може да се плаща и в лева. Но този период е ограничен само в един месец. От тогава Българската народна банка ще обменя безплатно всякакви суми в лева, банкноти и монети, без ограничение във времето. И до ден днешен може да отидете в някоя централна банка от еврозоната и да обмените техните стари пари. Също ще важи и за България, ако намерите някъде забравени стари левове и след 20 години. От 1 януари до 30 юни търговските банки и българските пощи също ще обменят левове, като след този срок те може да искат да наложат такса за тази услуга, преди това е безплатно. Подчертавам, че пощите ще правят това само в населени места, където няма банкови клонове. След като разяснихме физическата обмяна на левове, да ви споделя какво ще стане с банковите сметки. Те ще бъдат автоматично превалутирани, без такса за потребителите. Може би вече някои от вас виждат и към днешния ден сметките си и в евро, и в лева. Депозитните сметки ще бъдат също превалутирани по същия начин, като лихвите по тях не могат да бъдат по-ниски от настоящите. Що се отнася до кредитите, важи също правило за превалутиране, но лихвите по тези кредити не могат да бъдат по-високи от настоящите. Нещо, което касае бизнеса, счетоводството. На сайта Еврото.bg има много подробни насоки за правилата за воденето на счетоводство в този процес на приемане на еврото. Ще ви споделя само някои основни елементи. От 1 януари всички баланси, стойности на активи и пасиви ще бъдат превалутирани
трябва да бъдат превалутирани по общите правила. Отчитане и декларации ще бъдат в валутата, която официално към края на отчетния период. Тоест, ако се отчита до 31 декември, валутата в тези декларации и отчети трябва да бъде лева. След това трябва да е евро. Що се отнася до общините, похвално е, че информационните системи са на 100% адаптирани към този момент. Подчертавам, също трябва да бъде направено и за общинските наредби. Еврото трябва да бъде паричната единица за всички плащания и публични задължения след 1 януари 2026 година. И да преговорим ключовите моменти. От 8 август започна двойното обозначаване на цените в лева и евро. От 1 ноември БНБ ще започне да предоставя на търговските банки и пощите евробанкноти. От 1 януари еврото става официална парична единица, банкоматите ще дават само евро и започва периода на двойно обращение, който свършва след един месец, след който вече само еврото може да се използва за плащания в брой. След края на първата половин година търговските банки и пощите вече могат да налагат такса за обмяна на евро. И на 8 август 2026 година вече приключва и двойното обозначаване на цените. Благодаря. Благодаря ви, господин Пеев. Сега думата има господин Емил Алексиев. Заповядайте. Благодаря. Благодаря, господин Добрев. Здравейте и от мене, Емил Алексиев, директор на дирекция Политика за потребителите в Министерството на икономиката и индустрията. Разбира се, въвеждането на единната европейска валута в България има много аспекти. От една страна имаме завършен процес на интеграция на България в европейските структури и пълно участие на България във всички органи, структури на Европейския съюз, в това число и в рамките на Единния валутен съюз. Разбира се, има аспекти от макроикономическо естество, за което колегите от Министерството на финансите засегнаха, на микрониво, микроикономически аспекти. В моето кратко представяне аз ще акцентирам и ще се фокусирам главно по отношение аспектите на защита на потребителите, свързани с завеждане на единната европейска валута. И така, кои са, както знаете, от 24-та година България от август има закон за завеждане на еврото, 24-та година. Тази година, август, бяха направени последните промени в закона за завеждане на еврото, които са в сила от 8 август. И така, кои са основните елементи на закона за завеждане на еврото в България за защита на потребителите? Някои от тях бяха споменати, но ще се опитам да ги резюмирам и да ги представя в пакет. Елементите за защита на потребителите. Тъй като в крайна сметка, на каквото е ниво, от какъвто е аспект да погледнем, всички на микрониво са засегнати от въвеждане на тази валута. Всички, така както казваше на времето президента Кенеди, всички сме потребители. И така, елементите за защита на потребителите. На първо място имаме двойно обращение в лева и в евро. Ще видим периодите, за които това се случва. Имаме правила, елементи, в които са включени в закона за завеждане. Правила за превалутиране и закръгляване на цените в евро и в лева. Следващ много важен елемент – двойно обозначаване на цените на стоките и услугите. Следващият елемент – забрана за необосновано повишаване на цените, което е въведено засилено по-скоро с последните изменения в закона за завеждане на еврото. И разбира се, на последно, не по важност и значение място, е наблюдение на цените с активното участие на търговците в този процес и разбира се на контролните органи в лицето на НАП и не на последно място и на Комисията за защита на потребителите. Сроковете какви са по отношение въвеждане на еврото, пак в резюме в обобщен вид.
8 август 2025 година започва двойно обозначаване цените на стоките и услугите за период от една година. 8 август 2025 година, 8 август 2026 година. 1 януари 2026 година стартира въвеждането на еврото, след което следва период от един месец, 1 до 31 януари 2026 година, така наречения период на двойно обращение, в което в обращение ние имаме и лева, и евро едновременно. 8 август 2026 година, край на двойното обозначаване на цените на стоките и услугите. Правила в периода на двойно обращение на лева и на евро. При валутирането курса, и това е така преимуществено на България по отношение въвеждането на единната европейска валута, курсът е фиксиран, няма неизвестности по отношение на фиксирания курс. Беше посочен, споменат от колегата от Министерството на финансите, фиксиран курс 1,95583, добре известен на българските граждани. При закръгляването, при валутирането, правилата са също известни. Прилага се до двоен десетичен знак. Когато третото число след двойния десетичен знак е по-високо от 5 и нагоре, двойният десетичен знак се закръглява с една единица надолу. Когато третия десетичен знак е 5, петица или по-малък от 5, двойният десетичен знак остава непроменен, неизменен. Важни правила в периода на двойно обращение. По принцип, принципа е, че търговецът следва да, когато той е един месец, имаме едновременно и евро и лева, по принцип правилото е, но това има изключение, разбира се, но търговецът е длъжен да върне остатъка в евро. Когато търговецът няма достатъчно момент на наличност да върне остатъка изцяло в евро, връща остатъка изцяло в левове. При извършена операция от търговци в брой с автомати, устройства, системи на самообслужване, вендинг машини и така нататък, разплащането е само и единствено в евро. Законът предвижда едно право на търговците да приемат в периода на двойно обращение до 50 монети в левове при плащане. В периода на двойно обращение търговецът може да не приема повече от 50 броя монети в левове, включително стотинки, при една транзакция, т.е. при една сделка. При рекламация на стоки и услуги, когато стоката е дефектна, познавате, предполагам, в качеството на потребители, правата на потребителите при продажба на стоки, които не съответстват на договора за продажба или не съответстват на законовите изисквания. Има редица способи и средства за защита на потребителите, намаляване на цената, ремонт на стоката, която не съответства, или разваляне на договора. В този случай, когато се разваля договора, потребителят трябва да му бъде върната пълната сума, която той е заплатил за стоката, която не съответства, или по-народно ще кажа за дефектната стока. В този случай, когато има възстановяване, в този период на двойно обращение, възстановяването на заплатената от потребителя сума на стока, която не съответства на договора, следва да бъде извършено в евро. Един от най-важните елементи за защита на потребителите, това е двойното обозначаване на цените на стоките и услугите. Това не е иновация за разпоред на закон за защита за въвеждане на еврото, тъй като този закон следва, по-скоро бих казал, най-добрите традиции, които са възприяти в закон за защита на потребителите. А именно, по отношение информацията, правото и предоставянето на информация на потребителите, не въвеждането на потребителите в заблуждение. Информацията, която получават потребителите, в това число и по отношение цените на стоките, трябва да бъде вярна, точна, коректна и така нататък. И този елемент, разбира се, е засилен именно в период на двойно обозначаване. Имаме двойно обозначаване на двете валути, един плавен период, преход, в който потребителите да могат да свикнат именно с новата валута, която се въвежда, която предстои да бъде въведена. Какви са изискванията по отношение на двойното обозначаване на цените? Двете цени следва да се поставят непосредствена близост една до друга. Това са права, но по-скоро това са задължения на търговците за двойно обозначаване на цените. Цените в евро и лева трябва да се поставят в непосредствена близост една до друга. Цените следва да са изписани ясно, четливо, недвусмислено, да са лесно разбираеми, с еднакъв по размер, вид и цвят шрифт. Не едната цена с малък шрифт, другата с голям, тъй като това дава така внушава или създава известно внушение. Тази цена, която е с по-висок, би била с по-висок. Законът не допуска разлика в шрифта на двете цени и на валути, с които те са изразени. Изписването на двете цени
следва да бъде по начин, който не въвежда потребителите в заблуждение. Двете следва да са придружени с изписване на съответната валута, отличителен знак или съкращение, направено с еднакъв по размер, вид и цвят шрифт, позволяващо лесното им възприемане. Като казах, че Законът за въвеждане на еврото следва традициите и разпоредбите на Закона за защита на потребителите по отношение правото на информация, информиране на потребителите, също така забрана за използване на нелоялни търговски практики, тъй като, и това е много важно да се отчита, тъй като малко пъти се подчертава, а е важно, в периода на въвеждане на еврото, разбира се, най-важният закон приложим, това е разпоред на самия закон за въвеждане на еврото. Същевременно търговците продължават да имат задължение за спазване на изискване за Закон за защита на потребителите по отношение забрана за използване на нелоялни практики. Всяко въвеждане на потребителите в заблуждение по отношение на цената, по отношение на други аспекти на договорите за покупко-продажба, съставлява нелоялна търговска практика. Въвеждане на потребителите в заблуждение чрез предоставяне на невярна информация или чрез прикриване, чрез непредоставяне на съществена информация, която е изискуема по друг специален закон. В случая, разпоредбите на Закона за въвеждане на еврото се явяват специален закон. Непредоставянето на информация по отношение на цените, по отношение на превалутирането, задължението на търговците в това отношение, непредоставянето на такава информация съставлява нелоялната търговска практика чрез премълчаване, непредоставяне на съществена информация на потребителите. Разбира се, когато говорим за двойно изискване, за двойно увеличаване на цените на стоките, правилото е в този период едногодишен. Ние имаме двете цени се обявяват една друга в непосредствена близост, вярно изписани и така нататък, без да въвеждат потребителите в заблуждение. Това правило има своите изключения. Ще посоча тези изключения, които са предвидени от правилото за двойно увеличаване на цените на стоките, но бързам да подчертая, примерите, които ще посоча, които са предвидени в Закон за въвеждане на еврото, не освобождават търговците от тяхното задължение да предоставят информация за двете цени по друг подходящ начин. Ако не е възможно на търговеца да предостави информация, както са в случая на бензиностанциите, на таксиметровите шофьори, на видеодисплей и така нататък, в самия дисплей, цифровото изражение, те не са, търговците на тези услуги, примерно, или стоки, те не са освободени от задължението за двойно увеличаване на цените на стоките или услугите по друг подходящ начин. Примерно бензиностанцията, тотемите, за да бъде разтоварени търговците от това задължение, което ще представлява известна тежест за тях, в това число и икономическа, горе на високо на тотемите да проявят двойното обозначение. Да, те са освободени, но не са освободени от общото задължение по друг подходящ начин да информират за двете цени. И сега бързам да посоча кои са изключенията, но те не са абсолютни, както подчертах, те са относителни. Изключенията от задължението за двойно увеличаване на цените на стоките и услугите. На първо място това са тютюневите изделия. Цена, която е изписана върху потребителската опаковка или върху бандерола на тютюневите изделия, пури, порети, които се продават на дребно на краен потребител. По отношение на продукти от нефтен произход и природен газ, използван като моторно гориво, както на добавките за гориво, визуализиране на информационни табели и колонки с дисплей за зареждане на моторни превозни средства в търговските обекти за зареждане на горива. Продължавам с изключенията от задължението за двойно обозначаване и пак не абсолютни, а относителни. По отношение на услугите за превоз, междуградски превоз, билетите, услугите за превоз, визуализиране на таксиметровите апарати с дисплей, етикетите издавани от електронна везна за измерване на маса, стоката или услугата визуализиране на автомати, устройства и системи за самообслужване, включително без електрическо захранване. Продажната цена, отпечатана трайно върху персонализирани превозни документи на хартиен носител. Продажната цена на книги, учебници, учебни помагала и други печатни произведения, включително познавателни книжки, учебни комплекти, детски книги с илюстрации, нарисувани или оцветявани, печатни или ръкописни нотни издания. Но тези изключения търговците продължават да имат задължението да посочат цената, да обявят по друг подходящ начин. По отношение съобщенията за намаляване на цените и съобщенията за сравняване на цените, търговците нямат това стриктно задължение.
когато правят съобщения за намаляване на цените, това са практики, които са регламентирани в Закона за защита на потребителите. Закона за въвеждане на еврото ги детайлизира, като посочва, че при намаляване на цените на стоките и услугите, което се изразява в абсолютна стойност или в процент, търговецът може да направи двойно облагодетелстване на цените на стоките и услугите само по отношение на крайната цена. Тоест тук изискването не е така рестриктивно към търговеца, но е длъжен да посочи намалението по отношение на крайната цена, т.е. не задължително двойно. Разбира се, ако търговецът желае, може да направи и стара цена, нова цена, каква е в лева и в евро. Не е длъжен, но задължително той трябва да посочи крайната цена, която се плаща от потребителя. Същото и по отношение на изискванията за сравняване цените на стоките и услугите. Търговецът може да направи двойно обозначение на цената на стоките и услуги само по отношение на крайната цена, която се заплаща от потребителя. Друг елемент посочихме за защита на потребителите при въвеждане на единната европейска валута. Това е по отношение формиране на цените на стоките и услугите. С последните промени в Закона за еврото бяха засилени тези разпоредби, които предвиждат, че търговци следва да формират своите цени добросъвестно и прозрачно, като всяко увеличение на цените следва да бъде обосновано от обективни икономически фактори. Различни могат да бъдат тези икономически фактори, но това са фактори, които влияят върху себестойността на стоката или услугата, предоставена от търговеца. Това могат да бъдат нормативни промени в законодателството, които са свързани с работната заплата, минимална или средна работна заплата, с социалните осигуровки, социалното осигуряване, които елементи, разбира се, влияят при формиране цената на търговеца. Това могат да бъдат фактори, повлияни от международни фактори, повишение цените на международните пазари, на горива или на други и така. Но това повишаване на цените във всички случаи не може да е произволно, то следва да бъде обосновано от такива именно обосновани икономически фактори. И тук спазването на тези разпоредби са поверени на НАП и на Комисията за защита на потребителите, които имат правомощия. Разбира се, търговците са длъжни в този случай, когато контролните органи в лицето на НАП и КЗП имат съмнение за необосновано повишаване на цените, търговците са длъжни при поискване да представят на контролните органи доказателства за наличието по отношение формиране на тяхната цена на обективни икономически фактори. Има няколко аспекта, които също не са за пренебрегване по отношение на Закона за еврото. Няколко задължения на търговците. Първо, от една страна, те да предоставят информация на контролните органи при поискане в рамките при изпълнение на техните служебни задължения и по отношение на всички аспекти на контрол. И по отношение на превалутирането, и по отношение на двойното обучение на цените, и разбира се по отношение повишаване на цените, когато то не е обусловено от икономически обосновани фактори. Търговците са длъжни да предоставят информация на контролните органи. Взети са също така съображения за тяхна защита. Исканията на контролните органи не могат да бъдат произволни, те трябва да са мотивирани. Дава се срок минимум от 5 дни на търговците да предоставят поисканата информация във връзка с повишаване на цените на стоките по отношение формиране на техните цени. От друга страна, други задължения по отношение на търговците за публикуване на един път задължение за предоставяне на информация на контролните органи при поискване. Второ задължение за публикуване на информация от страна на търговците. Първо, това са големите търговци с годишен оборот над 10 милиона лева. Съгласно разпоредбите на Закона за въвеждане на еврото, те имат задължение да публикуват на своите интернет страници, а когато нямат такива, да предоставят такава информация на Комисията за защита на потребителите, не за всички стоки, а за следните стоки: хранителни продукти, алкохолни и безалкохолни напитки, тютюневи изделия, нехранителни стоки, лекарствени продукти, по един списък, който е изготвен, съставен от Комисията за защита на потребителите, който е от порядъка на около 100 групи стоки, и търговците имат задължение да публикуват продажната цена на тези стоки, в този списък от 100 групи стоки, на своята интернет страница един път, ако нямат интернет, което е по-малко, по-редкият случай, тук става въпрос за големи търговци, но ако нямат интернет страница, да предоставят тази информация в машинно четим формат на Комисията за защита на потребителите, която пък от своя страна да публикува тази информация. Може би и следващото задължение за публикуване на информация от страна на търговците, вече от страна на всички търговци, за публикуване на информация по отношение на техните ценови листи.
асортимента стоки, които продават търговците, групите стоки, количество, цена на дребно, категория, данни за намаление на цената, ако има такава в абсолютно изражение или в процент, референтна цена. Това е задължение също на търговците за публикуване на информация. И може би аз тук ще приключа на този етап. Може би важно все пак да се посочи и да се отбележи, че когато говорим за това, че двойното обучаване на цените вече е в сила, се прилага, считано от 8 август, е предоставен, съгласно Закон за въвеждане на еврото, един двумесечен гратисен период. Разпоредите са в сила, те трябва да се прилагат, търговците са длъжни да ги прилагат, но законът е предоставил един двумесечен гратисен период, през който контролните органи, главно Комисията на потребителите, да не налага санкции, но разбира се да дава предписания, да сигнализира, да обръща внимание на търговците, че са в нарушение на закона. И този гратисен период е 2 месеца от 8 август, изтича на 8 септември. 8 октомври. След изтичане на този срок, вече търговците носят пълна отговорност и попадат под санкциите на разпоред на закон за въвеждане на еврото в България. Така ще приключа моето кратко представяне на елементите, аспектите на закон за въвеждане на еврото в България по отношение на защита на потребителите. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Алексиев. Със сигурност работата по линията на защита на потребителите е изключително важна и има много условности, които гражданите трябва да бъдат запознати с тях. Сега давам думата на госпожа Росица Макелова от КНСБ за нейната презентация. Заповядайте. Дали ще може PowerPoint да го заредим и... Добър ден на всички. Днес съм тук, за да представя конкретни данни, които Конфедерацията на независимите синдикати в България, КНСБ, наблюдава на макроекономическо ниво. С оглед въвеждането на еврото в България и съответно аргументиране на необходимостта от присъединяване на страната ни към единното европейско парично пространство. КНСБ винаги е била защитник и в подкрепа на въвеждането на еврото в България, като дълги години извежда аргументи, пак казвам, обоснована, изтъпвайки на официални статистически данни, защо еврото трябва да бъде въведено в страната ни. Това, което сега ще ви представя, всъщност са само няколко от аргументите, които текущо следиме и които според нас са най-важни по отношение на работещите хора, но и по отношение на гражданите като цяло. На първо място наблюдаваме, че страните в еврозоната са страни с по-високи доходи. За нас ключов индикатор, който се измерва от Европейската статистическа служба Евростат, е брутният вътрешен продукт по паритетна покупателна способност. Този индикатор ни представя как конвергират работните заплати към средноевропейските нива. Съответно, направихме един преглед какво се е случило с прибалтийските държави, които са сред последните държави въвели еврото и които реално са близки като, да кажем, и съдба на България, тъй като това са бивши социалистически републики, минали от планова към пазарна икономика, и които също са имали валутен борд или подобен на валутен борд съвет в страната си преди въвеждането на еврото. Също така наблюдаваме и Хърватия, която, както знаете, е последната страна присъединила се към еврозоната. Това, което е интересно да кажем е, че в случая на тези 4 държави, трите прибалтийски и Хърватия като последна присъединила се държава, виждаме един непрекъснат ръст на доходите, измерен през съответния показател брутен вътрешен продукт по паритетна покупателна способност. Дали сме на слайда сравнение как се движи нивото на показателя от момента на присъединяване на съответната държава до миналата година, когато има официални годишни данни. И това, което може да се види, няма да изчитам какви са ръстовете и в проценти, но че тези 4 държави са постигнали ниво на показателя вече над 70%.
докато България през 2024 за сравнение е на ниво от 66%. И в период на 10 до 14 години се вижда, че всяка една държава има минимум по 1% ръст на година по този показател, което означава, че доходите на хората растат и реално конвергират към средноевропейските стойности. Сега, повече в конкретика, какво е равнището на средните работни заплати в трите прибалтийски държави. Към 2024 година, виждате, Литва е с нива на средната работна заплата за страната от 2233 евро, Латвия с ниво от 1681 евро, Естония 1981 евро към 2024 година. Съответно, може да видите от момента на присъединяване до 2024 какви са отчетените номинални ръстове на работните заплати. Става въпрос за ръстове между 120 и 213% номинално, което отново е доказателство за това бързо конвергиране на доходите към средноевропейските доходи. За сравнение казвам, България през 2024 година е с близо 1200 евро средна работна заплата за страната, което означава, че спрямо прибалтийските държави изоставаме между 500 и 1000 евро като равнище на заплащането. И последно, което искам да акцентирам, за КНСБ е изключително важно да види какво се случва и с инфлацията, тъй като това е един от основните предизвикателства и въобще страхове в общественото пространство, дали еврото не носи съответно увеличаване на цените. Няма да цитирам редица изследвания, които на европейско ниво, стъпвайки на огромни извадки от държави и бази данни, показват, че след въвеждане на еврото очаквания ръст на цените между 0,1 и 0,5% пункта, което дори варира в границите на статистическата грешка и съотнесено въобще към динамиката на инфлацията в съответната държава, дава минимален ефект върху ръст на цените. Какво е важно? Инфлацията в еврозоната като цяло е по-ниска от измерената инфлация за Европейския съюз общо, но ако вземем инфлацията и съответно я съотнесеме към ръста на работните заплати, т.е. да видим какъв е реалният ръст на заплатите, елиминирайки номиналния, т.е. коригирайки номиналния ръст с инфлацията, получаваме реален ръст на заплатите. И нивата, които преди малко споменах, между 120 и 213%, съответно вече ще са доста по-ниски, махайки инфлацията от тях. Виждате, варира между 60 и 160%. Но в рамките на период от 10 до 14 години гражданите на тези три държави са видяли реален ръст на работните си заплати с съответно между 60 и 160%, което отново е доказателство, че доходите растат и че инфлацията в случая не оказва влияние и не изяжда ръста на доходите. Нещо, което в България, вие сами сте се убедили, особено в периода 2021-2022 година с настъпването на COVID-пандемията, с цялостните проблеми по енергийните доставки и осигуряването на суровини в световен план, видяхме как заплатите в България номинално растяха между 10 и 12%, но при положение, че инфлацията беше със същото ниво или дори по-високо, заплатите на българите изостанаха и не можаха да покрият този ръст на цените. Така че за нас е още един аргумент да се присъединим към еврозоната, т.е. към клуба на държавите, които отчитат по-ниска инфлация като цяло спрямо всички европейски държави и което ще гарантира допълнителен ръст на доходите, вече измерен като реален ръст. Т.е. не говорим само за номинално, но и реално изражение, т.е. всеки един от нас да може по джоба си да усеща, че е получил повече и че заплатата, която расте, реално може да покрие ръста на цените в магазините. Благодаря ви много. На линия съм, ако имате допълнителни въпроси и коментари след приключване на презентациите. Благодаря ви, госпожо Макелова. Думата има Цветан Христов, който е директор на регионална дирекция на Комисия за защита на потребителите. Заповядайте. Благодаря ви, господин Добрев. Аз няма да повтарям всичко казано до момента от господин Пеев и господин Алексиев, тъй като
нещата за защита на потребителите се повтарят. Това, което беше в презентацията на господин Алексиев повече. Няма да казвам за ключовите дати и ключовите моменти, начина на превалутиране, това всичко е в компетенциите на Комисията за защита на потребителите. Ще кажа само, тъй като от резюмето на господин Добрев разбрах, че тук присъстват кметове на общини и кметски наместници на по-малки населени места. Предстои в общините Исперих, Завет, Кубрат и Цар Калоян да има също такива мероприятия, които са изцяло от Комисията за защита на потребителите ще бъдат водени. Там на страниците електронните на общините може да се види кога и в колко часа и къде ще бъдат тези мероприятия и търговци и потребители от региона могат да ги посетят. Също ще има такава разяснителна кампания, на която ще се обърне внимание на ключовите моменти във връзка с закона за въвеждане на еврото в България. Така че по-скоро мога да кажа в момента какво прави комисията към настоящия момент по закона за въвеждане на еврото и с нейните компетенции, свързани с закона за въвеждане на еврото, осъществяващи ежедневен превантивен контрол по браншове, като най-голямо ниво на проверките е в хранителните обекти, там където стоките имат най-голям оборот и потребителите най-много пазаруват. Следващия бранш, който наблегнахме, това бяха аптеките, след това бензиностанциите и така съвместно с колегите от НАП извършваме ежедневно проверки в тази насока. Както разбрахте от презентацията на господин Алексиев, има двумесечен гратисен период за двойното въвеждане на цените. 90% мога да кажа и 5 от всички магазини вече са въвели двойно обозначаване на цените. Там, където няма, има писмено предупреждение от председателя на комисията за въвеждане на две цени. В Комисията за защита на потребителите ежедневно получаваме сигнали и жалби. Как може да бъде направено това? Най-лесно на страницата на комисията, която адреса е www.kzp.bg. Там има карта на България, в която във всеки един от областните градове, където има структура на комисията, има обявени адреси и телефони на структурното звено. Значи аз отговарям за Русе, Разград, Силистра и Търговище за региона. Също моите телефони са публикувани на страницата. Ако има някакви въпроси, инспекторите, пък и аз отговаряме ежедневно на тях, на потребители и на търговци. Освен това, КЗП направи едно приложение, което е КЗП за Apple и за Android. Там също може да се подават сигнали. Може да се виждат ежедневно цените на големите хранителни вериги, които са длъжни да публикуват с оборот над определена сума. Ние ги качваме на страницата. Всеки един потребител чрез това приложение може да види стоките от малката потребителска кошница, какви цени имат в определения регион и да прецени къде да отиде да пазарува. На горещите телефони на комисията 0700 111 22 и звезда 2211 също могат да бъдат подавани денонощно сигнали и жалби на потребители. Мисля, че всеки един инспектор ще се отзове на вашите сигнали, на въпроси, ако имате да отговори, на търговци, ако имат въпроси относно превалутирането, относно двете цени, относно шрифтовете. Имаме много такива запитвания, дори на място някой път идват търговци, тъй като има търговци, които имат множество стоки, по-дребни, имат ежедневно някакви въпроси, дали така може да бъде или така да бъде обявена цената. Всичко, което е предвидил законодателя в закона, ние ще дадем указания как да бъде направено. Ако имате някакви въпроси, с удоволствие бих отговорил на тях. Ако не, просто няма смисъл да преповтарям това, което казаха колегите. Благодаря ви. Наистина беше изключително важна тази информация, която и нашите колеги да могат да използват при работата си с гражданите, тъй като въпросите са много и 24-часовата възможност да си отправиш такъв въпрос е много полезна. Сега думата има госпожа Силвия Александрова Иванова, която е представител на Националната агенция за приходите. Заповядайте. Здравейте от мен. Казвам се Силвия Александрова Иванова и съм заместник директор на териториална дирекция на НАП Варна. Радвам се, че съм тук с вас. Колегите преди мен бяха безкрайно изчерпателни, така че ще се опитам и аз да маркирам наистина най-основните моменти, като в продължение на
техните насоки. Може би първо трябва да ви уверя, че системите на НАП са готови за еврото. Предприели сме всички необходими технически действия, за да може от 1 януари бизнесът и гражданите безпрепятствано да продължат да ползват услугите на агенцията във връзка с изпълнение на техните данъчно-осигурителни задължения и да получават съответно необходимите им данни от нашите информационни масиви във връзка с извършването на различен тип справки. Готови сме също, това искам да го подчертая, и с услугата за физически и юридически лица, предоставяне на справка за актуално състояние от единен електронен трудов запис. Насърчаваме бизнеса и гражданите да използват електронните услуги на НАП, тъй като те представят възможност за извършване на всяка необходима операция, а с оглед преминаването към единна европейска валута ще са им от помощ и при самото преизчисляване на сумите. Ще се спра и на важните контролни функции, като, както каза и колегата преди мен, и към момента се извършват проверки съгласно правомощията, които са вменени на агенцията, която представлявам. Съответно, по силата на вменените от Закона за въвеждане на еврото в България правомощия, НАП следи върху това, върху касовата бележка да се обявяват общата крайна сума за плащане в евро и в левове, както и официалния валутен курс на лева към еврото през целия период на двойно обозначаване на цените 8 август 25, 8 август 26. Цените да се формират добросъвестно, прозрачно и всяко тяхно увеличение да бъде обосновано от обективни икономически фактори, както и при поискване да се предоставят на контролните органи доказателства за наличието на обективни икономически фактори през целия период на двойно обозначаване 8 август 25, 8 август 26. Национална агенция за приходите вярва, че бизнесът ще се отнесе с необходимата степен на отговорност и ще изпълни всички нормативно установени изисквания към него, в това число и актуализацията на фискалните устройства, която следва вече да е направена. На понятието обективни икономически фактори, може би понятието е дефинирано в закона. Обективни икономически фактори, това са тези фактори, които са свързани с производство, обращение и реализация на стоките и услугите, върху които търговецът не може да влияе и които имат пряка връзка с ценообразуването. Например, това са повишаване на минимална работна заплата, на минимален осигурителен праг, ръст на инфлация, повишение на горива и така нататък. Фискалните устройства и фискалните бонове, както казах, вече трябва да са готови. В смисъл, актуализацията по тях трябва да е извършена, трябва да издават фискални бонове, в които се съдържа информация за общата сума на продажба в лева и евро, както и да е посочен официалния валутен курс. Съгласно изискванията на закона за въвеждане на еврото в България, те трябваше да се актуализират до 8 август. В момента извършваме такива проверки по търговските обекти, като съответно имаме и се съобразяваме с двумесечния отлагателен период по отношение на санкционирането. Санкции ще започнат да се налагат от 8 октомври 2025 година. Призоваваме тези, които не са направили това по отношение на актуализацията, да не чакат последния момент. Не е обосновано повишаване на цените в случай, че при извършваните съвместно с други институции проверки се констатира необосновано повишаване на цените. До 8 октомври НАП отправя писмено предупреждение до търговеца и може да го задължи в определен срок да предприеме конкретни мерки, необходими за преустановяване. Съответно, призоваваме бизнеса да е коректен към своите клиенти. Друга основна функция на НАП, това съответно е да информира гражданите и бизнеса за техните права и задължения във връзка с преминаване към еврото и да им оказва необходимото съдействие.
Бизнесът и гражданите могат да използват наличните на официалния сайт на агенцията и на страницата за еврото информационни ресурси, които отговарят на всички важни въпроси във връзка с смяна на валутата, като съответно съдържанието се обогатява своевременно при постъпване на нови запитвания. И за да е по-лека и достъпна информацията до всички вас и по-скоро до гражданите и до бизнеса, подготвяме подкасти и други видеоматериали за социални мрежи, мас-медии с цел информиране на широка общественост и заинтересовани лица за новите моменти при деклариране, плащане, подаване на коригиращи декларации и така нататък. На официалната страница на НАП БГ сме създали рубрика България в еврозоната, където гражданите и бизнеса могат да намерят отговори на най-често задаваните въпроси. Национална агенция за приходите също ще участва в срещите, за които преди мен говори господин Христов по места, така че ако имате въпроси, всички ние ще дадем отговори на това. Благодаря ви. Нека да благодарим на първите панелисти и да поканим тук при нас да се присъединят следващите повече време. Давам думата на господин Мирослав Робев, директор на дирекция Инспекция по труда Разград. Заповядайте, господин Робев. Здравейте от мен, дами и господа. Преди нас акцентираха прекалено подробно и изчерпателно за условията за влизане в единната европейска валута. Що се касае инспекцията по труда и по-скоро трудово-правните отношения на гражданите и работодателите, искам да акцентирам, че от 1 януари 2026 година няма да е необходимо да се подписват нови трудови договори или да се преподписват настоящите такива. Както и други предходните говорители акцентираха, че заплатите автоматично ще се превалутират по фиксирания курс на БНП. Те също така няма да променят стойността си, просто ще бъдат в евро. И при превалутирането самите стойности в евро ще бъдат закръглени в полза на работниците и служителите. Няма да е необходимо също така да се откриват или да се променят банкови сметки за изплащането на заплатите. Също така искам да кажа, че заплатите, обезщетенията, паричните и социалните помощи, пенсиите по част първа от Кодекса на социално осигуряване, както и гарантираните вземания по Закона за гарантиране вземанията на работниците и служителите при несъстоятелност на работодателя, ще се изплащат в евро. От датата на приемане на единната европейска валута в България. Те ще се превалутират в евро, като ще се закръгляват до най-близкия евроцент, като третия знак след десетичната запетая е по-голям от 0, втория знак след десетичната запетая се увеличава с 1 единица. Заплатите, които се получават
по банков път ще бъдат единствено и само в евро, а тези заплати, които се изплащат на ръка, могат да бъдат в лева само единствено през януари месец 2026 година. След това трябва да се изплащат в евро и те. Също има акцент, който ако работещите считат, че са ощетени при превалутирането на заплатите, могат да се обръщат към контролните органи на Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда. Също така акцентираха, че не е допустимо да се използва превалутирането при съкратения курс за обмяна, а трябва да се използват всичките 5 знака след десетичната запетая. Друго касаещо нашата институция, мисля, че нямам какво да добавя. Това са, ако имате други въпроси специално към Инспекция по труда, ще се радвам да отговоря. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Робев. Думата има Валя Георгиева. Заповядайте, госпожо Георгиева, за вашата презентация. Благодаря. Здравейте, казвам се Валя Георгиева и съм тук като представител на Асоциацията на банките в България. Много от нещата бяха казани от колегата от Министерството на финансите, господин Пеев, но ако мога с нещо да допълня основните аспекти. Така. Обмяната на лева в евро, как ще се случи процеса на обмяна и има ли нужда от конкретни действия от физическите лица или търговците. Банките ще се справят с всичко без намесата на хората. Всички левови сметки ще бъдат автоматично превалутирани по фиксирания курс, казахме го няколко пъти, на 1 януари 2026 година. Как точно ще стане това? Автоматично, като салдото по сметката или авуара, там както и да го наречем, сумата с която разполагате, се раздели на фиксирания курс, закръглен до втория знак. Няколко пъти казахме математическото правило и го казахме според мен по различен начин, като че ли се объркаха някои от колегите. Ако третия знак след десетичната запетая е под 5, втория знак остава същия. Ако е равен на 5 и над 5, тогава се прибавя единичка към втория знак след десетичната запетая. Дали е необходимо да се сменят, да си откривате сметки? Не. Международният цифров номер на банковата ви сметка остава същия, без промяна. Продължаваме да получаваме заплатите и всички наши приходи по действащите сметки. Дали има риск от загуба на средствата? Не, няма риск, защото банките се подготвят от 2022 година по процеса за присъединяване към еврото. Но така или иначе в края на 2025-та би могло да има временно прекъсване на системите, но всяка банка има ангажимент да уведоми клиентите си. Така. Парите в брой трябва ли да разполагаме на 1 януари с евробанкноти и монети? Това не е необходимо, тъй като през целия месец януари можем да плащаме в лева и в евро, като приоритетно рестото ще трябва да се връща в евро, като има някакви изключения.
ако не разполага търговеца с необходимата сума в евро, е длъжен да върне рестото само в лева. Не може и в лева, и в евро. Има вече във всички банки се предлагат стартови пакети за търговците, които могат да бъдат заявени както от физически, така и от юридически лица. Тези пакети могат да бъдат закупени след 1 декември, като използването, разбира се, на еврото ще стане от 1 януари. Да, това го споменахме. Безплатната обмяна, казахме, че ще бъде до 30 юни в пощите и в банките. След 30 юни банките имат право да въведат такса за обмяната, но БНБ ще продължи да обменя по фиксирания курс без никакъв срок. Тук по-подробно можем да се спрем съответно на момента, че някой го спомена от колегите, Български пощи ще обменят левове в евро само там, където няма банков клон. И до 1000, равностойността до 1000 лева в пощите ще може да бъде обменена веднага. За суми над 1000 и под 10 000 лева ще са необходими заявки от 3 до 5 работни дни. За банките тази сума е 30 000 лева, ще могат да бъдат обменени, но също с заявка от 3 работни дни за суми над 30. Разбира се, тази обмяна ще стане задължително при спазване на Закона за мерките срещу изпиране на пари и Закона за мерките срещу финансиране на тероризма. Тук клиентите ще бъдат задължени да декларират произход на средства. Всички преводи и плащания на ПОС ще бъдат в евро и трябва да сме много внимателни при плащане през интернет банкиране на ПОС терминал, защото сумите ще бъдат посочвани само в евро. Благодаря, това беше от мен. Благодаря ви, госпожо Георгиева. Наистина беше важна тази информация. Особено гражданите се вълнуваха от възможността на тегляне на ПОС терминал, но и тук в презентацията стана ясно, че банките ще бъдат готови към 1 януари. Сега думата има господин Антоан Методиев от Комисията за финансов надзор. Заповядайте. Благодаря много, господин Добрев. От страна на КФН сме подготвили една стегната презентация, като съответно основните аспекти, касаещи преминаването от лев в евро в България, в областта на застраховането ще представя аз, Цветомир Велинов, за инвестициите господин Антоан Методиев и за допълнителното пенсионно осигуряване господин Георги Тодоров, изпълнителен директор на ЦКБ Сила. Относно застраховането, кои са ключовите въпроси, кои са най-важните моменти, които трябва да следим? Как ще се случи превалутирането при застрахователните договори след въвеждането на еврото? Превалутирането при застраховките се извършва автоматично според официалния валутен курс, периода на двойно обозначаване на застрахователните продукти, застрахователите и застрахователните посредници са длъжни съответно да обозначават двойно в евро и в левове общата сума, дължима по всеки застрахователен договор, сключен в този период, както и размера на вноските при разсрочено плащане на застрахователната премия.
През този период застрахователите и застрахователните посредници са длъжни да обозначават двойно и всички съобщения, които изпращат относно размера на дължимите вноски при разсрочено плащане на застрахователна премия при застрахователния договор. Друг интересен въпрос е, ще се променят ли премиите по сключените от нас застраховки, когато преминем към еврото? Както сте разбрали, който е внимавал до сега, няма да се променят, ще се превалутират от лева в евро според официалния валутен курс и въвеждането на еврото няма да доведе до други промени в премиите по сключените от нас застраховки. Ще се отрази на застрахователните обезщетения валутната промяна. Застрахователните обезщетения ще се превалутират също от лева в евро по официалния валутен курс, като въвеждането на еврото няма да води до други промени в застрахователните обезщетения. Какво ще стане с цените на застрахователните продукти и услуги при замяна на лева в евро? Цените на тези продукти не зависят от валутата, в която са определени, формират се автономно от застрахователите в условията на конкурентен пазар, като се прилагат всички изисквания за защита на потребителите. Контролните органи за защита на конкуренцията и за защита на потребителите упражняват контрол за антиконкурентно поведение или при установяване на нелоялни търговски практики на пазарните участници. Могат ли да се поискат съответните справки за сума в левове по сключените от нас застрахователни договори? В период от 1 година от въвеждане на еврото в България имаме право да получим информация относно паричните стойности в лева на нашите права и задължения, проистичащи от сключените от нас застрахователни договори. Преминаването на еврото също така няма да изисква преподписване на действащи договори. Всички текущи договори ще останат в сила, като сумите от тях автоматично ще бъдат преизчислени по фиксирания курс. На последно място искам да напомня, че трябва да бъдем внимателни за опити за измама по време на прехода към еврото, като съответно подвеждащи предложения за обновяване на договори и натиск за бързо подписване на нови документи са сигнал за потенциална злоупотреба и в този случай моля сигнализирайте Комисията за финансов надзор за съответните компетентни действия. Благодаря. Благодаря ви. Сега вече думата има господин Методиев. Да. Здравейте от мен, дами и господа. Аз съм Антоан Методиев от Комисия за финансов надзор. Днес ще ви представя особеностите в инвестиционната дейност по отношение на въвеждане на еврото в Република България. На първо място важат няколко общи правила. Това е на първо място, че притежаваните от инвеститорите безналични финансови инструменти се превалутират автоматично. Не се дължат допълнителни такси и комисионни от тях. Промяната на валутата не е основание за повишаване на дължимите от инвеститорите такси. Не е необходимо подписване на нови договори и други документи. Тези инвестиции, които са след дата на въвеждане на еврото в рамките на 1 месец след дата на въвеждане на еврото, може да се използват притежаваните парични средства в левове за разплащания или инвестиции чрез инвестиционен посредник, управляващо дружество или лице, управляващо алтернативни инвестиционни фондове. По отношение на двойното обозначаване, както многократно се посочи, това е период, който обхваща 8 август 2025 година и продължава до 8 август 2026 година. То засяга комисионните и стойността на предоставените инвестиционни услуги в приложимите тарифи, баланса на паричните средства по левовите сметки на клиента, общата стойност на финансовите инструменти на клиента, както и информацията за таксите и разходите. Задължените лица са инвестиционни посредници, управляващи дружества и лица, управляващи алтернативни инвестиционни фондове. На двойно обозначаване подлежат само стойностите в лева, а не стойностите в други валути.
Управляващите дружества, националните инвестиционни фондове от отворен тип са задължени да публикуват на интернет страницата си обобщена информация за емисионната стойност и цената на обратно изкупуване на дяловете на колективните инвестиционни схеми с двойно обозначаване на паричните стойности в евро и лева. Има няколко правила за превалутиране и закръгляване. На първо място, на дата на въвеждане на еврото, пазарната стойност на притежаваните от инвеститорите безналични финансови инструменти, деноминирани в български левове, ще бъде автоматично превалутирана в евро по официалния валутен курс, който многократно беше споменат, при спазване на правила за закръгляване. Правилото за превалутиране е следното. Извършва се като числовата стойност в левове се раздели на пълна числова стойност на официалния валутен курс, изразен с 6 цифри, всички 5 знака след десетичната запетая. Официалният валутен курс не се закръглява или съкращава при извършване на превалутирането. Получената при превалутирането сума се закръглява до втория знак след десетичната запетая на базата на третия знак след десетичната запетая в съответствие с следното математическо правило за закръгляване. Когато третия знак след десетичната запетая е по-малък от 5, втория знак след десетичната запетая остава непроменен. Когато третия знак след десетичната запетая е равен на или по-голям от 5, втория знак след десетичната запетая се увеличава с 1 единица. По отношение на превалутирането и закръгляването, касаещи дяловете на колективните инвестиционни схеми. В първия работен ден от датата на въвеждане на еврото в Република България, нетната стойност на активите на колективната инвестиционна схема в евро се изчислява, като нетната стойност на активите в левове към края на предходния работен ден се превалутира в съответствие с общите правила за превалутиране и закръгляване. Нетната стойност на активите на един дял в евро се изчислява, като превалутираната нетна стойност на активите се раздели на броя дялове в обобщение на получената стойност, се закръглява с точност до четвъртия знак след десетичната запетая последния начин. Когато петия знак след десетичната запетая е по-малък от 5, четвъртият знак след десетичната запетая остава непроменен. Когато петият знак след десетичната запетая е равен или по-голям от 5, четвъртият знак след десетичната запетая се увеличава с 1 единица. Специфичните правила за закръгляване на нетна стойност на активите на един дял се прилагат и за емисионната стойност на един дял в евро и цената на обратно изкупуване на един дял в евро. В периода на двойно обозначаване инвеститорите могат безплатно да получат информация за стойността на притежаваните от тях активи и задължените такси и комисионни в левове и евро при поискване. В период от 1 година от дата на въвеждане на еврото в Република България, инвеститорите имат право да получат информация относно паричните стойности в левове на техните активи към дата на превалутиране. Поисканата информация се предоставя безплатно в 7-дневен срок от постъпване на запитването. От 29 декември 2025 година се преустановяват всички сделки и операции с безналични финансови инструменти. Те се възобновяват на 2 януари 2026 година. Сетълмент по сметките за парични средства при сделки с финансови инструменти, сключени в левове преди дата на въвеждане на еврото в Република България, които ще бъдат приключени на дата на въвеждане на еврото или след нея се извършват в евро. Броят на акциите или дяловете остават същия, но номиналната им стойност ще е в евро. В случай на установяване на
некоректни действия от страна на дружество от небанковия финансов сектор, може да изпратите сигнал до Комисията за финансов надзор по отношение на следното. Предоставянето на безплатната информация в 7-дневен срок от поискване за паричните стойности в левове. Спазване на изискванията за двойно обозначаване в периода за двойно обозначаване. Увеличаване на цените на предоставените услуги, когато това не е обосновано от обективни икономически фактори. При съмнение за измами във връзка с въвеждане на еврото и получаване на подвеждащи предложения за преподписване на договори и предложения за подписване на нови документи, следва незабавно да сигнализирате Комисията за финансов надзор. Благодаря за вниманието. Благодарим, господин Методиев. Думата има господин Георги Тодоров. Заповядайте за вашата презентация. Благодаря. Аз ще взема отношение като член на управителния съвет на дружествата за допълнително пенсионно осигуряване. Пада ми се нелеката задача да разбера какво не е казано по няколко пъти, за да ви го кажа отново. Като цяло сектора на допълнителното осигуряване е сравнително пощаден от преминаването от лева към евро, защото там няма касови операции. Повечето неща, които чухте за касовите плащания, при нас просто не са валидни. Какво трябва да знаят потребителите? Абсолютно безплатно става превалутирането, не е нужно да се подписват никакви договори и не е нужно да се предприемат никакви действия. Пенсионно-осигурителните дружества отговарят и са длъжни да изпълняват законите, за които няколко пъти бяха споменати разпоредбите. От август месец всички дружества са публикували на своите страници таксите в абсолютна стойност, които събират в лева и в евро. Тези такси не са много. За задължителните фондове тая такса е само една. Ако осигурено лице прехвърли своята партида към пенсионна схема на Европейската комисия или на Европейската централна банка. Там таксата е до 10 лева. Надали има кой знае колко засегнати от случая. И в доброволните фондове закона казва, че встъпителна такса до 10 лева може да се събират. Повечето дружества събират доста по-ниски такси. И такса за изтегляне преди настъпване на осигурителен случай. Там таксите също са по спомен в едноцифрени, мисля до 20 лева е максималната разрешената такса от закона. Тоест тези три такси на страниците на всички пенсионно-осигурителни дружества са обявени. Това са единствените три такси, които са в абсолютна стойност и закона позволява пенсионно-осигурителните дружества да събират. Така че надали това представлява интерес голям. Какви групи лица попадат са заинтересовани от превалутирането? На първо място това са осигурени лица в задължителните фондове. Там и до сега лицата не правят нищо. Вноските постъпват в НАП, НАП превежда задължителните вноски в задължителните фондове универсален и професионален. Това ще продължи и за в бъдеще, като всички преводи след 1 януари НАП ще превежда в евро. Информация за салдото към 31.12.25 година или годишните извлечения, които закона ни задължава да даваме. Това е изключението, че това годишно извлечение, извлеченията се получават в първите месеци на следващата година, ще бъде посочена стойността и в лева, и в евро. Втората група засегнати лица, това са хората, които получават плащане от задължителните фондове. Това са пенсионери от универсален пенсионен фонд, пенсионери от професионален пенсионен фонд и наследници на починали лица, които са били членове на тези два фонда. Там всички плащания ще се извършват в евро. Пенсиите ще бъдат преизчислени по многократно споменатото правило. Няма да го изчитам цялото. Мисля, че всички много добре го знаят от основното образование и то по никакъв начин не се е променило, независимо от дефинициите, които се дават. В доброволните фондове също няма да има промяна.
Там обръщам внимание, че относителните таксите от всяка вноска, които се събират, които също са в рамките на проценти, даже под процент, би трябвало всеки да съобразява, особено за лицата, които лично превеждат осигурителните си вноски в доброволни фондове, че трябва да превеждат евровата равностойност или малко по-голяма, за да не попаднат в по-висока такса, ако слязат надолу. Пак казвам, абсолютно безплатно, не се налага подписване на нови договори. Колегата Методиев доста подробно обясни как става при изчисляването на дял, тъй като пенсионните фондове водят своите активи в дялове, нашите салда де-факто са в дялове, които впоследствие се показват или в лева, от 1 януари ще се показват и а само в евро. Тоест на 31.12 хората ще видят салдото си и в лева, и в евро, и оттам насетне всички плащания и към фондовете, и от фондовете, и информацията ще бъде в евро. Разбира се, лицата могат да получават информация за старите си транзакции, а и за новите абсолютно безплатно. Всички дружества са длъжни и поддържат сравнително доста добри информационни системи, на които може да се видят както салдата, така и постъпили вноски, постигната доходност от инвестициите и така нататък. Благодаря. И аз ви благодаря, господин Тодоров. Да благодарим и на всички панелисти за изчерпателните презентации. И сега е време да отворим дискусията, като всеки един от вас има възможност да зададе своите въпроси към колегите, които са тук сред нас. Заповядайте. Включвам ли? Добре. Момент да си сложа само очилата. Казвам се Белчо Белчев и съм кмет на село Благоево, община Разград. Всичко, което казахте до тук, е чудесно. Аз обаче имам един практичен въпрос, който касае абсолютно всеки един от нас или най-малкото всяко едно семейство. Цените на услугите. Кой и как ще контролира и има ли право да контролира цените на услугите? Ще бъда конкретен. Ремонт на моторни превозни средства. Ремонти на битова техника. Говоря за майсторите, които извършват тия неща и сервизите. Строителните ремонти. Други технически ремонти. Във всяко едно домакинство се налага това нещо, да не кажа, че на нашите стари коли по 2-3 пъти в годината не се налага да ходим да ги ремонтираме. Кой и как ще контролира това и има ли право да го контролира при наличието на свободна пазарна икономика? Кой има възможност да отговори на този въпрос? Здравейте на всички! Калинка Павлова, Национална агенция за приходите. Правилото за необосновано повишение на цените важи както за стоките, така и за услугите, които се предлагат на крайни потребители. Така че в този смисъл НАП е компетентна да следи за необосновано повишение на цените, но разбира се, до нас трябва да достигне тази информация. Сигнали за съмнения за необосновано повишение на цените може да подавате на всички официални адреси на агенцията по електронен път, подписани с електронен подпис, на телефона, който е официално обявен на страницата за подаване на сигнали, а също и в деловодствата в териториалните дирекции.
Надявам се, че съм била изчерпателна. Благодаря ви. Тези специалисти ще си платят съответните данъци по новите цени. Каква е разликата 50 лева да сложи 50 евро цена, си плати данъците и какво следва от тук нататък? Извършваме проверки в периода назад също какви са били цените на предлаганите услуги от този доставчик. Но трябва да имаме информация за това. Така че ако имате съмнения за такова необосновано повишение на цените, бихте могли да сигнализирате. Благодаря. Други въпроси? Здравейте на всички! Казвам се Елис Фезиева и съм общински съветник в община Разград. Първо искам да благодаря за организацията. За мен приемането на еврото е много важна стъпка за България и като съветник, като граждани съм щастлива, че ще бъдем част от тази общност. Смятам, че тази стъпка ще доведе до стабилна и сигурна икономика в страната. Аз имам няколко въпроса, т.е. два въпроса. Единият въпрос касае за сигурността на влоговете на гражданите и се отнася за това, че през 2015 година България прие закон за гаранция на влоговете. Нали, в предвид това, ако някоя дадена банка фалира и така нататък. Какво ще стане след приемането на еврото с тази гаранция? Дали ще се запази? И ако ще се запази, каква ще бъде стойността? Защото при превалутиране сумата е над 100 000 евро. А според европейските регламенти трябва да бъде 100 000. Заповядайте, госпожо Георгиева. Продължава да се действа закона за гарантиране на влоговете, като тази сума ще бъде, гарантираната сума ще бъде 100 000 евро, колкото е била до сега в левова равностойност. Благодаря. Вторият ми въпрос се отнася за бизнеса и как ще се подпомогнат малкия и средния бизнес, примерно за смяна на софтуер, касови апарати, счетоводни софтуери и така нататък. Дали ще има финансова подкрепа или някаква помощ от страна на държавата? Кой ще има възможност да отговори на този въпрос? Заповядайте, господин Пеев. Благодаря. Сега неизменно този процес е свързан с разходи. Ние сме още при изготвянето на закона за въвеждане на еврото, той е бил консултиран с бизнеса, с неправителствени организации и сме заложили принципа, че тези разходи да бъдат минимални, но няма да бъдат компенсирани. Уверявам ви, след целият този процес ползите ще надвишат разходите по прехода. Надяваме се. Благодаря. Други въпроси? Заповядайте, колеги. Бяха много изчерпателни говорителите. Видяхме от редица различни гледни точки и аспекти, от физически лица до бизнеса. Приемаме, че всички въпроси, които сега са възникнали в нас, са изчерпани. С това аз искам да благодаря на всички говорители, както и на екипа на Министерството на финансите и всички институции, които се ангажираха в този процес да се проведе тази разяснителна кампания в нашия град и на територията на нашата област. Разбира се, въпроси при възникване, вярвам, че всеки един от нас му стана ясно, че може
постоянно и по всяко време да сезира и контролните органи, и институциите, които са отговорни за процеса за въвеждането на еврото. Вярвам, че днешният ден беше изключително ползотворен и тази информационна кампания ще ни помогне за този преход, който ни предстои в следващите няколко седмици. И вярвам, че след 1 януари 2026 година ще влезем в един нов период, който ще позволи на гражданите и на бизнеса да реализират своите сделки, намерения, плащания по един по-добър начин, тъй като единната европейска валута следва да ни даде гаранциите за едни по-успешни реализации на бъдещи начинания. Благодаря ви още веднъж за вашето участие в тази кампания и благодаря още един път и на колегите, които със своята изчерпателна информация ни разясниха още един път какви са следващите стъпки по въвеждането на еврото. Хубав и успешен ден!